Здравейте, скъпи приятели! Понеделник е и, както ви обещах, ще отговоря на един от вашите въпроси, а може и на малко повече, те не са чак толкова, които сте задали на моята фейсбук стена. Имам въпроси, свързани с Даниела. За съжаление, не общуваме активно, но това, което виждам, че тя споделя на фейсбук стената си, ме кара да мисля, че се чувства много добре с новото си семейство. Питате ме какво за мен е щастието и успеха. Винаги съм смятала, че най-успелите хора са тези, които имат здрави и стабилни семейства. Пожелавам си го на себе си и аз да имам успех в този ред на мисли. Питате ме също така как мога да бъда непрекъснато позитивна. Не съм непрекъснато позитивна, но в по-големия процент от случаите. И това е защото просто обичам живота. И искам да благодаря също така на всички, които ми пожелавате от сърце успех и за всичките ви мили думи. И също така да ви поканя да харесате и да се присъедините към моя канал в YouTube. Ще има още много видеа. До скоро!